Реших да снимам това нещо съвсем спонтанно. Извинявам се за вида си, но просто реших да снимам това нещо. Не знам дали ще го използвам изобщо във видео, не знам дали ще правя някакво видео с това. Но реших да го запиша, най-малкото за себе си да го имам. От днес започвам едно предизвикателство, което е за 14 дни тренировки, горе-долу за около половин час на ден. Но друго, което ще се опитам да правя освен тренировките, е да се храня по-здравословно. Буквално в момента съм си направила един списък за пазар и чакам Роби да се прибере от работа, за да отидем до Kaufland да напазаруваме. Може би ще снимам всеки ден и ще записвам по някакъв начин това, което се случва, начинът по който се чувствам. Да, знам, че сега кърмя, знам, че това не е момента да се обвинявам, че ям много или някакви такива неща, не става въпрос за това. Става въпрос, че наистина не се чувствам пълноценна. Всъщност аз никога не съм била много фит или такава форма, както се казва. До сега няколко пъти съм започвала различни тренировки, няколко пъти съм била на диета, след това започвам да се храня нормално или да се храня повече. Това трябва да се превърне в начин на живот и това е което аз ще се опитам да направя за тези 14 дни. Знам, че обикновено за да изградиш един навик ти трябва около 30 дни, но аз започвам с малкото, ще се пробвам с малкото и ще видим какво ще се получи. Леко ми прекъсна тренировката, но така е, когато отглеждаш бебе с хранене на поискване. Хубавото на тези тренировки е, че всъщност те са разделени на различни видеоклипове. Можеш да правиш някоя по-дълга почивка между тях, ако се измориш. Ще сложа линк към тренировката, между другото, долу в описанието, ако някой от вас се интересува. И все пак да снимам, ето така изглеждам в началото. Не е крайно зле. Със сигурност може и по-зле да е. Но да, както виждате, имам си коремче, имам си баджаци. Честно казвам, качвам повече тук, отколкото на крака. Но да, има какво да се желае. И съм 55 кг и 600, но да речем държа телефон и днес все пак съм яла нещо. Но да, 55 кг, ще видим колко съм в края на това предизвикателство. Ден определено не беше от най-лесните неща. Хубавото е на тези тренировки, че има и лесни варианти на упражненията, от които аз се възползвам като за начало. И да, но все пак си изморително половин час нон-стоп. Това, което обичам на тази Chloe, е, че ето тук отгоре има таймер. И мога да следя колко още ми остава. Това доста ме мотивира. Между другото, не знам с вас. Но ето тези упражнения, които са асистенти на ръцете да правят нещо с краката. Просто ме убиват. Защото 10 минути го правя това. Ето си виждате същото упражнение. С още две момичета се мотивирахме да започнем заедно и да си пишем всеки ден коя какво е направила, за да се държим една друга отговорни, дали сме тренирали или не. Но ето ще ви покажа сега предизвикателството, което аз съм започнала. То е за две седмици, 14 дни. Ето тук може да си следите прогреса. Да, всъщност можете да направите профил в сайта на Chloe Ting. Реално, ето тук може да си избирате различни предизвикателства. Beginner friendly, което аз съм си избрала. Ето това, което е за сваляне на килограми, цяло тяло. Горе-долу на всеки 2-3 дни има почивка, което е супер. Не е като да тренираш плътно 2 седмици. Общо дето може да се мотивираш за това, че на третия ден ще имаш почивка.
Лара. Моят верен помощник, докато тренирам. Ето и първото здравословно хапване, което правя. Това са тортили, чери домати, авокадо, бейби спанак, хумус. И това е лук с червена чучка на тиган. И тя е за ядене, но се задържаме за сега. Всичко това сега ще го сложа върху тортилата и ще направя рап. Ето го крайният резултат. И отгоре ще поръся с пармезан. Сега завиваме. Трети ден тренировки. На този етап мотивацията е на ниво. Не знам хората, които тренират, как се умяват да изглеждат толкова добре. Аз винаги съм някаква стърчаща. Следващото по-здравословно ядене, което снимам, докато приготвям, са едни оризови нудли с зеленчуци. Рецептата я взех по идея на Антоанет Попова в Инстаграм. Така, сега обяснявам какво има. Оризовите нудли, естествено. Сложих цял пакет, защото дори да не изядем всичко сега, да имаме за утре. Тук имаме обикновен лук, зелен лук и чесън, гъби и моркови и чушки, така на ленти би трябвало да са нарязани. Така, сега, по принцип в рецептата има и кълнове, и броколи. Обаче ние в случая нямаме броколи и имаме ето тези бамбукови кълнове. Каквото и да значи това. За първи път ще ги готвим, така че ще видим дали ще стане. Малко си импровизираме тук. И също така имаше някакъв сос на маги за нудли, но не можах да го намеря. И затова взех този теряки сос. Барбекю сос, не знам че по сос, но общо взето четох, че има подобни неща като този маги сос. Така че се надявам да стане. Първо в зехтинче слагаме всичките видове лук и чесън. И запържваме. Сега тя добавя от соса към тези зеленчуци. Добавихме чушките, гъбите и морковите. И ще добавим още малко от соса. Честно да ви кажа, всичко правя на око в момента. И следно добавям кълновете. И нудлите. С още малко сос. Добре изглежда. Остава и да е вкусно. Моментът на истината. Би и я отново. Интересни са. Ето и закуската в повечето ми сутрини. Кисело мляко с мюсли, ягоди, мед. И отгоре си поръсвам малко несквик. Аз по принцип не обичам да ми много кисело млякото, затова слагам малко повече сладки неща. Вчера беше ден почивка, но въпреки това гледах все пак да имам някакво движение. И днес продължаваме. Ден 5 от програмата. Завърших с ден 8. Днес имаше едно видео, което е 25 минути. Плюс още две, които са по 10 минути. Мисля, че това беше най-дългата тренировка до сега. Нямам търпение да се изкъпя просто. Понякога е доста трудно. Следващо по-здравословно ядене е киноа. С домати, авокадо, това е халуми. Тиквички много натънко нарязани и печени на тиган. Червена чушка с лук. А това е мой специален дресинг, в който слагам зехтин, малко оцет, малко мед, някаква зелена подправка, каквато имате, дали ще е мента, дали ще е джоджа, няма значение, и малко сол.
Уникално е. Оказва се, че да се храниш здравословно изобщо не е чак толкова зле. Днес бяхме почивка от тренировките, но не и от здравословното хранене. Затова вечерата ни днес са макарони с домати, сирене и песто. Става супер лесно и бързо, затова това е една от любимите ми рецепти. Имаме кифтета от тиквички и вместо пържени ги правим печи. Като, държа да отбележа, че не съм готварски гуру, направих си смеса малко на око и по моя преценка, но общо взето вътре има две настървени тиквички, сирене, копър, малко брашно и две яйца. Това е. И отгоре ги обалях в панировка. Знаеш, че си истински мотивиран да тренираш и да свалиш килограми, когато правиш тренировката, дори когато няма топла вода. 10 дни ще сме без топла вода. Просто е скандално. Обаче просто си казах, не, ще направя. Дори ако трябва след това да си варя вода в канче и да се поливам, нищо няма да ме спре. Като видя 25 минути и ми става лошо, сметка на това не е последния ден, така че завършваме това предизвикателство. И ето какво е положението след 2 седмици тренировки. Не знам, аз мисля, че има някаква разлика. Сега още си имам корем, разбира се, но щом Кантара казва, че съм отслабнала 100 кг, значи съм отслабнала 100 кг някъде. По принцип искам да си върна 49 кг. Вероятно ще стане с още едно такова предизвикателство. Но като цяло съм доста изненадана и доста мотивирана след това предизвикателство, защото до сега никога не съм успявала да сваля някакви килограми. В крайна сметка, в заключението, мотивирана съм. Доволна съм, че има някакъв резултат. Както ви казах в началото, не мислех, че ще има някакъв резултат изобщо, защото до сега никога не ми се е получавало и винаги съм се отказвала. Но ето, не се отказах, тренирах 2 седмици без прекъсване. Храних се здравословно и все още се опитвам да е така. Определено ми помогна това, че има някой с когото да тренирам. Така че, ако не сте го пробвали това, да тренирате с друг човек и сте като мен, постоянно да се отказвате и да не си довършвате тренировките, може да пробвате. Може и на вас да ви помогне това, че тренирате с някой друг. Надявам се това видео да ви е било интересно, пък защо не е и полезно. Може да пишете долу в коментарите, ако вие имате някакъв опит с тренирането или здравословното хранене. Ако видеото ви е харесало, ще съм много благодарна да ударите по един палец нагоре и да се абонирате към канала, ако все още не сте. И ще се видим следващия път.